Кажете. Ами аз искам да не ме прекъсвате два пъти, госпожа Проданова. По-подробно да ме чуете. Кога беше старата програма? Кога имаше рап фаговски, както говори учителя? Знаете ли какво е подигравка рап фаг? Той не знае гроб дали получава висше образование. Кога беше по-добре? Истичко, когато построиха панелки или обаждали се жестоко репресиран човек с досие в Държавна сигурност. Ще ви кажа как ще бъде напълно. Хайде, казвайте. Когато спреме да мисли на Воронеж, защото от това Воронеж не фана Сърбеж. Момиче, ти имаш по-древни проблеми в живота си, аз не мисля за неизгинени по физическо. Станали три часо, занеси бикини, ти си на химическо. Кой иска да живее попски? Извинявай, че говориме на шопски. Колко време искам твоето вкусно, да, а сега чувам само маймунско. Леле, много лошо гледа твой приятел. Чуди се дали съм ти обожател. Опитай се да ме разбереш. Тя е като подивела, пази ебе младеж. Психопат, аз съм тая гад, много ясно бате. Аз съм тая гад, много ясно бате. Sorry baby, знаеш, бедни студенти, ще се видиме в средата на септември. Искаш ли да те почерпя тук? Ти почваш даскало, аз идвам от юг. Празнувай докато няма дневници, после очи за вятърни мелници. Мисля, че имаш нещо към мен, нека да изясниме то твой проблем. То поглед ми действа като битито се сенсис. И ти си нередовен кирис, тариката никога не люби семки. А леле как се изложих пред тия фенки. Психопат, аз съм тая гад, много ясно бате. Аз съм тая гад, много ясно бате. Две думи за оня на пудрен пръч. Брато, обума ви е от дуспав тъч. Коя е тая хип-хоп смешка? Отбор ягода или отбор черешка? Покажи ми хип-хопа в моите мечти. Научи ме и на хип-хоп телешки. Колко мутри искаш да ми пратиш ти? Стига меритана, останаха бъбреци. Лекувай се, гледаш много филми. Носовете ви станаха бели филтри. И ми говориш за Европа ли бе? Чуй новия стил, Vox Populi 2. Психопат, аз съм тая гад, много ясно бате. Аз съм тая гад, много ясно бате. Всички педерасти там в Спартакус. Иш, ще направя пакус. Айде всички да гледате Батман. Ти капа идва Евгения Ватман. Спира ви кат, духа и тактики. Мозъкът ти кака, мисли тактики. Ти Том Круз, моя бета невъзможен. С някои хора разговора ми е сложен. Не е нужно да съм ченгез, за да видя, че ти си момче за безупречно пране. Папа пара си надробил Андрешко. Сега дъвчи и диши по-тежко. Психопат, аз съм тая гад, много ясно бате. Аз съм тая гад, много ясно бате. Психопат, аз съм тая гад, много ясно бате.